казвам добре дошъл на Метина Кън от така Анадолската информационна агенция. Да. Вие сте кореспондент тук в София. Така, представете малко агенцията, от колко време сте в България? Мен он е дилдър бурдейм. От 17 години съм в България. 1991 yılında от 1991 година съм в България. Келдим де Тържиман газетесен темсилчисиydim бурда. Първоначално бях представител на вестник Тържиман в България. След което се прехвърлих в Анадолската агенция. Романия, Юнанистан ариш, бютен Балканнар диебилирис. Отговарям за почти всички балкански държави, с изключение на Гърция. С изключение на Гърция. Чунки орда айри офис вар. Защото в Гърция има отделен офис на Анадолската агенция. Така, правим впечатление, че на Гърция, Турция отделя доста специално внимание. Бях на една среща на министри началници на генералните щабове на страните от Югоизточна Европа и в цялата пресконференция само турския началник на генералния щаб и гръцкия взеха думата и никой друг не можа да... Şimdi bir Ege sorunundan kaynaklanan. Сега има един егейски проблем между двете държави. Турски съвършеннан кайнакланан. Който проблем датира от 1920 година. Осман döneminden kaynaklanan. Проблемът съществува даже от времето на Османската империя. Тарихсел би такъм илишкилер вар. Ики ülke arasında ciddi sorunlar yaşanmış. Безспорен е факта, че между двете държави има една историческа близост. Bu yüzden Türkiye ile Bulgaristan arasındaki sorunlar diğer ülkeler arasındaki sorunlarla aynı olmasına rağmen çok daha büyükmüş gibi gösteriliyor. Между другото, същите проблеми има, може би, между България и Турция, но проблемите между Гърция и Турция изпъкват на преден план. Yani çok büyük bir sorun olduğunu düşünmüyorum aslında. Var olan sorunların büyütülmesi. Аз мисля, че няма много голям проблем между двете държави и двата народа. Тъй като че ли вървят в комплекс, защото историята казва, че 1952 и двете държави заедно влизат в НАТО. Той е създаден от 49-та, но 52-та Турция и Гърция заедно влизат. Şimdi evet yani Türkiye ile Bulgaristan, Türkiye ile Yunanistan aynı yıllarda NATO'ya girdi. Да, Турция и Гърция влизат в една и съща година в НАТО. Yunanistan bir ara NATO'dan ayrıldı biliyorsunuz. Orada darbe yapıldığı zaman Marcos dönemiydi. По време на военен преврат в Гърция, Гърция се отдалечи от НАТО. Yaklaşık bir iki yıl sonra yine Türkiye buna destek vererek Yunanistan'ın tekrar NATO'ya dönmesini sağladı. 3 години с подкрепата на Турция, Гърция беше пак приета в редиците на НАТО. Şimdi aslında dediğim gibi psikolojik bir takım sorunlar var. Yani iki ülkede bazı çevreler, psikolojik отколкото така както политиката kullanıyorlar. И двете държави, и двете използват проблема във вътрешно политическите си действия и проблеми. Бир душман гостерип, о душман üzerinden сияси прим yapmaya çalışmak iç politikada. Много политически организации в двете държави, политически партии в двете държави използват проблема за своя рейтинг в дадената държава. Olmaması gerek. Yani bana göre çok saçma, biraz da komik. Малко е смешен този проблем между двете държави, според мен. Така, правим впечатление, че в Турция така, да си военен е нещо голямо. Това е някаква гордост, уважение. Имах възможност този месец да бъда в Истанбул. Говорих там с военни. Те ми казаха, че турската армия е 700 000 души, 600 000 наборна армия, 100 000 професионални войници. Откъде идва този момент? Şimdi Türkiye'nin askeri bir geleneği var. Yani bu kaçınılmaz gerçek. Kaçınılmaz bir gerçek. İma една реалност в Турция. Турция има една bu belki hem Osmanlı'ya karşı hem de diğer emperyal güçlere karşı verilen Kurtuluş Savaşı döneminde halkın tamamının savaşmış olmasından kaynaklı. Още от време на Османската империя и след това по време на Османна империя, разпада на Османската империя и ама böyle bir gerçek край на Първата световна война. Enteresan laflar vardır ve atasözleri vardır. Mesela bir adam askere gitmeden adam oldu denmez. Има една приказка в Турция, ако човек, който не е служил, мъж, който не е служил, не е мъж. Традиция в Турция.
Гордост е да идеш да служиш в резистентна турската армия. Biraz daha geri planda kalmaya başladı ama genel anlamda asker ve iç içe yaşamış, askerliği, disiplini seven bir toplum Türkler. Народът живее с войската, обича войската, обича войниците. Bir ikincisi Türkiye'nin bulunduğu bölge ciddi derecede kritik bir bölge bütün dünya açısından. Orta Doğu'nun geopolitikto положение на Турция в Русия комшу, Балканлара комшу. Şimdi bu bahsettiğim bütün bölgeler Anadolu, biliyorsunuz. Türkiye като държава, която се намира на кръстопът между Европа, Азия. Yerler, bölgeler. Bu yüzden ciddi bir de gelecekle ilgili kaygının bulunduğu bölge. Onun için ordusunu güçlü tutma ihtiyacını hissediyor Türkiye. Турция güvenlik желая иска да има една силна войска. Може би в tercihini böyle kullanıyor. Gerekli midir, değil midir bu kadar büyük bir güç? Дали се заслужава да има такава силна войска Турция? Да или не, може да се спори по този въпрос. Но това е традиция, може би. Да, така е. Има една силна войска Турция. Кога за последно бяхте в Турция? Ох, бен би авто önce gittim. Преди една седмица бях в Турция. Ondan önce de yaz ayında oradaydım. А преди това през лятото. Добре, прави ли впечатление, като да речем тръгвате от Истанбул, идвате към България, пътувате по една много хубава магистрала с 3-4 ленти, изведнъж виждате табела Европейски съюз на границата българската, влизате и започвате едни малки пътчета. Така, какво усещане имате, като влизате в Европейския съюз? Şimdi tabii bu biraz abartılı bir karikatür oldu ama Mesela ki se preveçava в този случай. Şimdi mesele sadece yollarla ilgili değil. Вопрос не е само до пътищата. Yani Avrupa Birliği'ni bir vitrin olarak görmemek lazım. Zaten burada yanılıyor insanlar. Треба да виждаме, не трябва да гледаме на европейска съюз като една витрина. Yani şimdi Arabistan'a da gittiğinizde, Suudi Arabistan'a da gittiğinizde, işte Brunei'de gittiğinizde her yerde para fışkırıyor, petrol fışkırıyor. Insanlar zengin, rahat. Когато идете на юго-исток, към арабски полуостров, виждате, че и там има хубави пътища, че и там има хубав живот. İşte bu yüzden tartışmalar devam ediyor Avrupa'da. Bence Avrupa'nın sosyal standartları daha fazla ön planda duruyor. Социалният живот в Европа е може би на по-високо ниво. Bence bu yüzden çok fazla bu yaptığınız kıyasın çok fazla önemi olduğunu düşünmüyorum. Ama ekonomik açıdan değerlendirme yaparsanız iki ülke arasında gerçekten büyük fark var. Yani Avrupa ekonomik gleden точка между Европейския съюз и Турция има наистина голяма разлика. Girememiş bir Türkiye'nin ekonomisi birbirinden uçurum derecede farklı. Yani голяма е разликата между икономиката примерно на България и на Република Турция. Една България, която е вече в Европейския съюз, и една Турция, която все още не е успяла да влезе в европейската общност.